Знаете ли какво е нужно на вашите домакински уреди да работят? От какво се нуждае вашето зарядно устройство за телефон? От какво има нужда вашият телевизор за да работи? И какво и трябва на вашата микроволнова фурна, за да може да ви сгрее храната? Всички тези уреди работят с ток. Да, става въпрос за електрически ток. Точно за този, за който питаме, има ли ток, колко струва тока, колко ток сме изхарчили и токът е опасен за вашето здраве. Точно така, днес ще разгледаме какво е токът, как точно се дефинира, каква е неговата история и ще видим някои интересни факти за токът. Ако искате да научите всичко това и още много друга полезна информация, изгледайте видеото до края. Здравейте! Аз съм Йосиф, а това, както знаете, е каналът ЕлектроСтар. Днес ще разгледаме дефиницията ток. Всъщност, електрическият ток е движението на електрически заряди през проводник. Този поток се движи от области с по-висок електрически потенциал към области с по-нисък потенциал. Всъщност, електрическият ток е най-добре, ако го разгледаме на молекулно ниво, където са включени атомите и електроните. Атомите се състоят от положително заредени протони, неутрални неутрони и отрицателно заредени електрони, които обикалят около ядрото. Обикновено електроните са слабо свързани с атомите, освен ако не са в метали, където електроните могат да се движат свободно. В проводниците, като например металите, електроните могат да се движат свободно между атомите, тъй като атомните обвивки имат малка енергия за задържане на електроните. Когато приложим електрическо поле, например чрез прилагане на волтаж между две точки на проводник, това ускорява свободните електрони и ги принуждава да се движат. Когато електрическото поле премести електроните, те се преместват от една атомна обвивка към друга. Това създава лавинен ефект, където всяко преместване на електрон причинява преместване на други електрони. Това непрекъснато преместване на електрони през проводника се нарича електрически ток. Количеството електрони, преминаващи през даден проводник за определен период от време, се измерва в ампери. Токът бива два вида – постоянен и променлив. При постоянния ток електроните се движат в една посока, а при променливия ток електроните сменят посоката си периодично, променяйки се от положителната към отрицателната посока. Токът се влияе от няколко фактора. Единият фактор, това е електрическото напрежение, волтажа. Влиянието на тока е пропорционално на електрическото напрежение, което го движи. Което значи, че по-голямото напрежение води до по-голям ток, а по-малкото напрежение до по-малък. Също така съпротивлението в проводника затруднява преминаването на ток. По-голямото съпротивление води до по-малък ток, а по-малкото съпротивление до по-голям ток. Също така температурата на проводника може да влияе на съпротивлението му. Обикновено повишаването на температурата води до увеличаване на съпротивлението, което намалява тока. По-дългият проводник обикновено има по-голямо съпротивление, което води до по-малък ток. Също така по-дебелият проводник има по-малко съпротивление и по-голям ток. Различните материали на проводниците имат различни характеристики за проводимост. Например, металите обикновено имат по-добра проводимост, отколкото изолаторите. Някои външни фактори, като влажността, налягането и други, също могат да влияят на силата на тока. Електричеството може да бъде произведено от различни източници, освен традиционните източници. Традиционните са въглища, газ и ядрена енергия. Електричество може да бъде генерирано и от възобновяеми източници, като слънчеви панели, вятърни турбини и хидроцентрали. Още в древността били открити електрическите явления, като триене на ебонит и привличане на малки предмети. Но реалното разбиране и изследване на електричеството започва през 17 и 18 век. Американският учен Бенджамин Франклин извършил много експерименти с електричество, включително изследване на мълните и създаване на понятието за електрически заряд.
Английският физик Майкъл Фарадей е основоположник на електромагнетизма и електродинамиката. Той е първият, който доказва, че електрическото и магнитното поле са взаимно свързани. Томас Едисън, американски изобретател, разработва първата практическа електрическа система, използваща постоянен ток, включително и изобретяването на електрическата крушка. Ето и някои интересни факти за тока. Електрическият ток може да се движи със скорост, близка до скоростта на светлината във вакуум, около 299 792 км в секунда. Електричеството е важно за нашия мозък. Електрическите сигнали в нашия мозък правят възможно мисленето, движението и комуникацията. Без тях нямаше да сме в състояние да функционираме като хора. Човешкото тяло е добър проводник на електричество, затова сме уязвими към токови удари, особено когато сме в контакт с силни източници на електрическа енергия. Електричеството може да се генерира и от животни. Някои видове риби, като електрическия скат, имат способността да генерират електрически ток, който използва за защита, лов и комуникация. Електрическият ток се използва в автомобилната индустрия за задвижване на електрически и хибридни автомобили, които стават все по-популярни в света. Електрическите сигнали се използват за пренасяне на информация в кабелни телекомуникации, интернет, телефонни линии и други комуникационни мрежи. Когато електрически ток преминава през проводник, се създава магнитно поле около него, като това е основата на електромагнитната индукция. Електрическият ток се използва в медицината за лечение на някои състояния и се използва в физиотерапията. В днешно време електрическият ток се използва в различни аспекти на бита. Например, в осветлението. Електричната енергия се използва за захранване на осветителни тела в целия дом, включително кружки, лампи, фенери и други. Климатичните системи и отоплителни уреди и термостати работят с електричество за регулиране на температурата в дома ни. За приготвянето на храна се използват електрични котлони, фурни и микроволнови печки, тостери, кафемашини и други кухненски уреди, които са задвижвани от електричеството. Също така хладилници и фризери, тези уреди съхраняват храните на оптимална температура и се захранват с електричество. А какво да кажем за битовите уреди, като телевизори, компютри, смартфони, перални машини, сушилни, съдомиялни и други битови уреди са неотделима част от нашия ежедневен живот и работят с електричество. Както знаем, цялата комуникация като интернет, телевизия, радио, игрови конзоли и други развлекателни комуникационни устройства изискват електрическа енергия. Също така, когато имаме нужда от сигурност и комфорт, като аларми и системи за видеонаблюдение, системи за контрол и достъп, електронни заключващи устройства, домашни автоматизации, всички тези устройства и системи се захранват от електрическата мрежа и правят нашия живот по-удобен, ефективен и забавен. В общи линии, надявам се, разбрахте каква е идеята на електрическия ток, как точно се получават нещата, каква е историята на тока и къде в бита имаме нужда от електрически ток. Както знаете, ток е опасен за нашето здраве, така че винаги подхождайте много внимателно, когато работите с ток и по възможност, ако не ви е работа, не се занимавайте с него. Има хора, които са обучени как правилно да боравят с тока. Това са електротехниците. На всички останали като потребители мога да кажа, забавлявайте се, използвайки електричеството. А сега вече знаете как точно електрическият ток захранва вашите уреди. Надявам се видеото да ви е било полезно, ако е така, ударете един лайк, споделете видеото и се абонирайте за канала. По този начин помагате на канала да пребори алгоритъма в YouTube и да може да виждате все такива полезни видеа. Също така призовавам ви да коментирате. По този начин получаваме обратна връзка от вас и също така тук е добре да се създаде поле за дискусия на тема електричество, която тема ще е полезна за всички потребители. Също така искам да благодаря на всички, които натискат бутона супер благодарности и по този начин подпомагат финансово канала. Благодаря ви!
тази връзка, както знаете, пазарувайки в онлайн магазинът на нашия спонсор фирмата Whitebull и използвайки нашия промоционален код за цели 10% отстъпка на всички инструменти, по този начин вие спестявате пари и помагате на канала за неговото развитие, за което сърдечно ви благодаря. Не ми остана нищо друго, освен да ви пожелая много-много професионални успехи. Чао-чао!